Здравейте с новините в 16. 51-ят парламент продължава да чупи рекорди. За 5 часа работа депутатите почиваха 5 пъти в опит да съберат мнозинство, което да избере председател. Без резултат. 3 гласа не достигнаха на Силви Кирилов от Има такъв народ, за да бъде избран за председател. След днешния инфарктен ден ППДБ взеха решение. Изключват от редиците си депутатите Даниел Лорер и Явор Божанков. Как се стигна до този развой на събитията, ще ни каже Михайла Карабельова. Добър ден! Добър ден, 18-ти ден, първо заседание на 51-я парламент и 7-ми провал при изборът на неговият председател. Народните представители днес прекараха повече време в почивка, отколкото в работа в пленарната зала. Нищо не се промени, нито номинациите, нито на балотажа, на който за пореден път Силимели Харая Назарян и Силви Кирилов. Единствено обрат имаше в позицията на Демократична България, които минути преди балотажът от кулуарите на парламента обясниха, че да, всъщност биха подкрепили Силви Кирилов еднократно с цел да се отпуши работата на парламента. Не така обаче се случи в пленарната зала. 3 гласа разделиха Силви Кирилов от това да бъде избран на поста, председател на Народното събрание. Гласовете бяха на Даниел Лорер, Явор Божанков и Надежда Йорданова. Веднага след гласуването стана ясно, че всъщност гласът на Надежда Йорданова е грешка. Тя е гласувала за, но системата е отчела против и е поискала нейният глас да бъде променен. Поредният провал и поредният провал при изборът на неуспеха за избор на Силви Кирилов обаче изостри за пореден път тонът между политическите сили, както в пленарната зала, така и в кулуарите на парламента. Вижте. Да го подложим, господин председател, на прегласуване този избор на балотаж. Лорер и Божанков, гледам, че си говорите двама. Цяла България вас двамата ви чака в тази ситуация. Не знам кой избира Божанков или господин Лорер. Стигнали сме до тази ситуация, така или иначе. Така че ви моля да прегласуваме и да постъпите с разум. Благодаря. Гласуваме за господин Силви Кирилов. Предложението не е прието. Поех ангажимента да се събереме след да обявя почивка, да се събереме за 15 минути. Ще предложи почивка, докато кацне кума. Вижда се, че го чакат, не могат да се разберат, нали, за да им каже какво да правят. Техния баща трябва да ги викне явно, да се скара на тези мълчугани и да им каже какво да правят. Това е кума, господин Пе. Е, вижте кой каца днес. Президента Радев. Не, вижте кой каца днес. Аз нищо не казвам. Чакат кума, сигурен съм. Само да се случи, ще има силно горчиво от нас. И тогава народната любов идва с демокрацията, защото това не е, това е пародия на парламент. Това е свършило. И още един обрат. Минути след края на гласуването от Продължаваме промяната поискаха оставките на Явор Божанков и Даниел Лорер. В съобщение до медиите те казват още, че Продължаваме промяната е изключила Даниел Лорер от партията и всичките нейни ръководни органи. Иначе днес страстите от пленарната зала неведнъж се пренасяха в кулуарите на парламента. Стигна се дори до лек физически сблъсък между Манол Пейков от Продължаваме промяната, Демократична България и Славчо Крумов от Възраждане. Вижте. Ела да обясниш, кога пръскаш и водиш. Ела, на хората питат. Господин Пеков, кой те удари? Господин от Възраждане. А защо не бил удар? Нещо се е фрустрирало, това, което се случва, доста ме блъска. Да не сте му казал нещо? На него не. А на кой? Вероятно нещо, което в зала се е случило, го е провокирало, те хората... Господин Крумов, кажете, моля ви, крайно време да се въведат дреги за око и нарукавици на отстрани. Кажете какво стана, моля ви. И така, 8-ят опит за избор на председател на 51-то народно заседание ще продължи утре, когато всъщност ще бъде и отново рекордният 19-ти ден на първото пленарно заседание. Информация на Михайла Карабельова. Благодарим.